Имам белбокс и чантата от 3 март с книгите, които си купих. И освен това има други неща. Книжки, които трябваше да си ги купя много отдавна. Няма какво да говоря, много отдавна им се чудя. Мъдря, след като има 25% отстъпка, защо пък не. Но специално отидох до Сиела, за да си купя една книга, която мисля, че ще ме научи на много неща, житейски неща и като цяло ще стана по-мъдра след като прочета, надявам се. Тези неща, които ги казах, се шегувам, разбира се, тези, които са ги сега почели, вече сигурно се смеят, но няма значение. Така, сега ще отворя. Исках да отворя на видео. Защото може да няма овърлей вътре. Изобщо не съм се интересувала. Няма да коментирам порезки. Май няма овърлей. Кажете ви, има ли овърлей? Аз не съм чула да има овърлей. Не ми харесва как мирише. Няма овърлей, а? Май няма. Екстремно насилие. 18 години плюс 700 страници. Добре. Супер. Окей, прехвърляме се към белбокс. О, не. Сега съм сложила в чантата на Сиела. От Сиела си взех. Това е любимата ми картина. Вече предлагате такива книгоразделители. Още един книгоразделител и още един книгоразделител. От Лили си взех секцията от Бриджертън. Аз обожавам Бриджертън. Пудра. Не че ползвам, но реших да пробвам. Ето и нея. Аз имам вкъщи няколко. Но като цяло не използвам такива неща. Ние си сложили тиксо. Ето. Сега ще проверим. Ще чупа няколко. О, има си капаче. Мирише на ванил сладолет. Идеята между другото е с чушленца. Ми харесват продукция на Анастасия. Имам благодарение на Белбокс. Така. Порабки, маска за крака. Балсам за устни. Pink Balm. Peach. Pink Balm. Това има цвят. Мале. Трудно излиза. Ужас. Значи на камера е ужас. Ще видим после. Ще ми стърпите така малко. Какво е това? Какво е това? Спирала? Спирала ли е? Спирала, да. Някакъв серум за мигли, който съчетава гримен грижа, бля-бля-бля. Лозен кафява. Този форма няма много. Но хайде ще го развърта да го... Странна консистенция. Ще го видим и ще го използвам със сигурност. И последното нещо, но не е по-важно. Крем с яйна кожа. Готина паков. По-бавно ще го вадите. Да.